знам дали съм сам или самочен, или пък и двете, или пък не е така. Един живот не е достатъчен. Трябва няколко живота да има и пак ще се отдам на музиката. Си души в ковчега на мъртвеца, йо-хо-хо-хо и бутилка ром. Бих свирил с Джанго Райнхард. Може би той така ще ме изкачи с един замах, така ще ме изтре горе в космоса, ако щеш в Вселената, че няма да се познае как ще свира тогава човека. Значи той, Джанго Райнхард, може би е пловдивчанин. Той затова и така свири. Всъщност това е моят свят, в който живее. Джаза майна преди всичко е менталитет. Да. Преди дори музика да е. Пък виж какво ще кажа. И да сме забравени, какво от това? Какво от това? Да. Мен това нито ме вълнува, нито ме преценя. Твоята музика е в ефира, тя е записана, тя е всичко, ти продължаваш. Ефир е въздушния ефир, както райски ефир.